Намираме се в село Царевец, на мястото на демонстрационните полеви изпитвания на продуктите на Lima Grain. Първият хибрид, който бих желал да ви покажа, е Жаклин, който е нашият най-ранен продукт. Той се препоръчва най-вече за отглеждане като основна култура, тъй като има много ранен цъфтеж и, избягвайки екстремни засушавания, запазва изключителния си потенциал за добив на зърно. Обикновено фермерите не обръщат внимание на цъфтежа на женските цветове, но бих желал да подчертая, че в случаите, когато царевицата се отглежда като втора култура, цъфтежът на женските цветове е ключов параметър. Поради това и този продукт се препоръчва и за отглеждане като втора култура, главно за зърно, но също така и за силаж. Разбира се, в тези климатични условия, втората култура винаги е изложена на риск от появата на засушливи климатични условия. Но този продукт е много сухоустойчив и е в състояние да произведе зърно или силаж в зависимост от желанието на фермера, дори и в условията на суша. Продуктът е със структура тип твърд конски зъб, което означава, че типът зърно е с висока плътност и леко закръглена форма. Това е и най-важният параметър, предопределящ стабилното количество на добива, дори при отглеждането на хибрида като втора култура.